Прислуша, даде му парченце круша. Три дни да яде
поред, лъжица Липов мед. Липов, Липов, Липов мед, лъжица Липов мед. Лявото кръче повдигна. Ох, петата, имам трън! Ей, сега ще бъде вън. Сьот петичката намаза, доктор Менчо и му каза: за да бъде всичко вред, ще си хапваш билков мед. За да бъде всичко вред, ще си хапваш билков мед. За да бъде всичко вред, ще си хапваш билков мед. За да бъде всичко вред, ще си хапваш билков мед. За да бъде всичко вред, ще си хапваш билков мед.
Това съм и това, тук е човека с най-добрите битове. Танци едно от друго, много е горещо. Когато ме видиш